Така. Иванчо питал баща си, тата, кога ще ми купиш колело? Когато пораснеш, толкова високо. Така, Иванчо не получил колело. Мога да разкажа още един много по-забавен. Аз си тръгвам, защото това ако ми е конкуренцията, то просто няма смисъл да го правим това нещо. За втора година, надявам се, пак. Шефа на немската, шефа на фашинга, шефа на 12-тя. Определено. Ами, ако се казвате Ивчо Цонев Чу, то просто заслужавате. Едва ли. От те, които са номинирани, може би да. Влязъл съм в нея. И с простоти на Боровец и Пампорово главно. Присъствие най-вече. Не се сещам за друго. С абсолютно нищо. Марти, спечелихте номинация на Ден много, знаеш. Уредихте там с Никола, седи си. Седи и гласувай там. Цвета Иванова. Не. Добре, няма значение. Да, но... Не им знам броя. Тук 5. Нощем се увеличава бройката. Че аз имам, поне се говори, че си имам Кайзерин. И тя била Валка, нали, мога да писа, да се прекраса 3 пъти за късмет. Стига толкова. Кайзерин остава в тайна, Кайзер съм си аз на себе си. Ами да, она е Руст. Естествено Руст. Мога да ме питате пак за Кайзер. Мога да го монтирате, като кажете Калина Пангева и си да пуснете, ако няма хращите тук през пустинята. Калина Пангева. Искам Светло да ме интервюира. И да ми върнете Светло. Та пластмасова корона колко тежи? Не мога да ти сложа на глава, че ще падне, ще те смачка. Да ти кажа честно, аз корона нямам. Мисля, да, малко съм я забрал, но за сметка на това жезъл ми, значи той винаги е в мене. Така паза го на уютно местенце си. Той е доста голям, той доста тежи. Това отговорих миналата година. Светло, моля те, питай ме. Ще уредя 3 безплатни частни урока на женските от 0-0 да се подготвят за устния изпит на МК-то. За Жоро Хана вече няма какво мисля, смисъл той е свършен фактор. Ами принципно, в смисъл Кайзер може да има само един, нали, това съм аз. Така че втори Кайзер, той е много готин, нали, готин пич, ама няма как, смисъл за Кайзерин мога да го пишете и повече не мога да ви кажа. И не ги знам дори кои са. Марсел. Да, Марсел от моята школа. Как се справиш с 25 см? Ето ги моите, аз имам си охранителки, които само като... Дано Наско загуби. За Наско подкупна работа, смисъл. Свирчиците на Жорката. Имам 25 санта любовна писалка. Както казах, с него ще сме в голяма конкуренция. Той си има свирчици, аз имам поданици. Ще видим кое е по-добро. Не ги харесвам. Марсел е краля на джунглата, бе, няма как да го... Не, тука... Добре, момче. Ами, по принцип, само Андрей и Свестен други са някакви филмари, деци мислят 1 час сценария. Относно Ивчо, той не е за Кайзер, той е за Делфинариум. Този си Кайзер на днес означава да си Кайзер на купоните, иначе не си никакъв. Значи по Инстаграм да ме последвате Жорката от НЕК, в Снапчат Жорката от НЕК, във Фейсбук Жоро Ханна и да си пуснете Морому и да се изкефите. Ами, имайте мнение и това, че Жорж ви кара да гласувате за него, не значи ще трябва да гласувате за него. Става дума за една игра, няма да споменам името. Значи купих една къща в тази игра 170 000, при което никой не искаше да ми я купи, много я храниха. Така, не искаха да я купят, много я храниха и 2 дни не можах да я продам. Обаче накрая един дойде и ми каза, купувам за 900 000.
извод от историята. Никога не се отказвайте. Майнкрафт.